момчето, Те наистина тия полицаи. че хората и те карат. Тия полицаи с тия модели. Министъра! Се едно вика на Слънчев бряг. Гледаш го сега, чуле, гледаш го закача да дърпа Субарото, обаче Субарото пали. Изключва отзадна и... Не, изключва отзадна и тръгва да ми тръгва обратно. То в перфектно няма работи. Като някой ярабец вика. Ще го пусна на баща ми, ще се напика да се знае. Региона пета, картията пета. Ага, то се сам.